А следващия лектор в този ъгъл, тежащ 90 кг, точно на последното претегляне, поредният JS Developer с поредната JS тема, всъщност първия с първата, но сега говорим така, Иван Шулев, който ще ни говори за някакви интересни работи, как може да се гаврим с JavaScript. О, благодаря. Както бях представен, занимавам се с фронтенд и последната година и нещо работя в една българска компания, където започнаха да ми слагат етикета Senior. И като ми се поуспокои малко егото и като всъщност осъзнах, че това е много добре за бизнеса на нашата компания, всъщност да ме представят по този начин, защото клиентите кълват, нали, като чуят, че тук е синьор човек. И реших все пак да видя какво се изисква в истинския свят, за да си синьор. И едно от нещата, които постоянно излизаха, беше поне някакво основно базово познание за функционално програмиране. Та оттам всъщност идва и тази тема за днешната презентация. Само да си кажа, че съм нов с функционалното програмиране. Не ми имате никаква вяра, може да ви говоря пълни глупости, така че си правите собствен ресърч. Та, какво всъщност е функционалното програмиране? Това е едва ли не модел, който да следвате, докато пишете софтуер. Този модел се базира се на принципи, които ще споменем след малко. Други такива подобни на него са обектното ориентирано програмиране. Това всеки, който се занимава с софтуер, го е чувал. И JavaScript като цяло е доста свободен език. Дава ви правото да пишете абсолютно каквото си искате, по какъвто си искате начин. Можете една част в апликацията да ви е object-oriented, друга да ви е functional, основната да ви е спагети, естествено, как си трябва. За някой това не е много приятно, но какъвто такъв, в смисъл това е езика, трябва да работим с него. Това е просто един модел, който да ползвате, нещо към което да се връщате, като градите своите програми. Та на какво се базира това? Някои основни принципи искам да спомена. Един от които е Pure Functions, втори от който е Function Composition и нещата, които трябва да се избягват като Shared State, Mutation на Data и също така и Side Effects. Тия неща ще ги споменем малко по-нататък в детайли. За сега е прекрасно, ако нищо не означава за вас. Та първото е Pure Functions. Какво означава това? В общи линии една функция, която каквото и да й се даде, винаги ще връща едно и също нещо. Тоест при един и същи параметър, винаги връща едно и също. И също така няма side effects. Side effects не сме казали какво е, така че това няма значение сега за вас. И също така KISS принципа, който малко се е променил тук. Не е simple stupid, ами stupid simple. Всъщност, че идеята е функциите да са максимално семпли за ползване, което нали, довежда и до максимално лесни за тестване и така нататък и за четене. И за да дам, за да покажа какво всъщност е pure function, просто ще говорим за какво е impure function. Така някакси примерът ще е доста по-лесен. Impure functions, те разчитат примерно на нещо, което се случва в дадено време, примерно с date now работят, което се променя всяка една частица от секундата, т.е. няма как да разчитате, че функцията ще ви върне също нещо следващия път, като я рънвате или като я тествате или така нататък. Също така random numbers от рода на math random, това също, ако се ползва това във функцията, това означава, че функцията е impure и съответно, нали, не отговаря на критериите. Също така, всякакъв вид input и output, ако се занимава нещо, идващо от юзера, нещо, което идва към юзера, нещо, което отива към сървъра и също така всякакви други неща, които въобще не ползваме в JavaScript, това също означава, че са impure функциите. И последният критерий, който е mutating data, която е извън скопа на функцията, на конкретната функция. Всяко такова нещо я прави impure. Какво всъщност ще рече това последното? Mutation, mutating variables, това означава промяна на променливи. Това е единственото, което всъщност има значение в случая. И какво всъщност ще рече function scope? Да кажем, сега имаме функцията B и нейният scope е де-факто обхвата на функцията. Т.е. нещата, които са между скобите на B, е това си е нейният inner scope. Т.е. за функция B, за inner scope и A е равно на 3. Това все пак е impure функция, защото има console log, това също не се позволява. Но за нашия пример това го игнорираме. И тук виждаме както викнеме B, всъщност A за B означава 3.
Докато за нормалния конзолог, който реферира към функцията, т.е. към variable A, който е дефиниран на първи ред и е едва ли не глобален за функция B, тя се продължава да е 2. Т.е. inner scope за B е това, което е в междунейните скобки. Outer scope в случая ще рече точно това, което е извън скобите на функцията. И в случая пак имаме variable A, който е дефиниран на първи ред. Дали го виждате, не знам, равен е на 2. И съответно B, това, което прави JavaScript Engine, почва да търси едва ли не в контекста на функцията B, започва да търси референция към A, като не намери такава, тъй като тук сме закоментирали трети ред, започва да търси в parent scope и отива един скоп нагоре и намира A. И съответно, като викнем B, ще имаме console.log 2. И така работи в общини JavaScript Engine, катери нагоре по скоп веригата, докато накрая не стигне window и като не намери там нищо, връща undefined. Ако се върнем пак към дефиницията на това какво е impure функция и последния критерий, който беше mutate variables outside of function scope, и като вече дефинирахме какво ще рече function scope, може да видим как B всъщност може да стане impure. В случая B, като премахнем всъщност keyword var пред A, всъщност това, което се получава е пренаписване. Значи, тук като декларираме A, тя бива записана някъде в memory. Има референция към нейната стойност 2. Това, което прави B в случая, е за същата референция в memory-то, отива и пренаписва всъщност стойността на A. И де-факто B бърника в нещо, което не е в нейния скоп, излиза от него и предефинира нещо, което не би трябвало да пипа. И затова B става impure. Също така shared state, какво всъщност ще рече? Shared state ще рече скоп, който бива делен между, който е достъпен от повече от една функция. Тоест, C няма достъп до скопа на B, но и двете имат достъп до parent скопа, който в случая част от shared state е variable A. И двете функции имат достъп до A. Съответно, както видяхме, и двете функции могат да бърникат по A и да го променят по някакъв начин. И от този пример може да не е много ясно всъщност какви проблеми може да произлязат в бъдеще, но както расте апликацията и стават все повече и повече функциите, които се изпълняват върху A, и A всъщност е много по-комплексен обект, нещата много бързо може да се получи някакъв бъг, който много трудно може да бъде проследен откъде е тръгнал. Тъй като в случая вие зависите от тайминга на функциите, т.е. дали B ще бъде викнато преди C, тъй като ако B се викне преди C, ще имате различен резултат, отколкото ако C се викне и след това се викне B. И получавате един едва ли не клас от бъгове, за които трябва да внимавате. Тоест, абсолютно винаги реда на функциите трябва да се спазва, за да се стига до едно и също нещо. Ако това не се спазва, надолу вече останалите функции, които боравят с съответен референс в memory, съответен variable обект и така нататък, те също трябва да бъдат пренаписани, за да имат предвид предишната промяна в функцията. Тоест, когато сте зависим от това нещо, има много потенциал за бъгове. Също друго нещо, което би трябвало да ви седи като нагласа, защо всъщност трябва да се избягва, изобщо да се избягва някакъв shared state, колкото се може, то няма как, нали, в повечето апликации, но като имате shared state, просто да не се пипа, да се борави с него такъв какъвто е даден, т.е. всички функции боравят с един и същи state, не променят A, нали, може да заменят A по някакъв начин, да я копират вътре, да правят някакви калкулации с нея и да връщат вече калкулираната версия, но в никакъв случай да не пипат A. Излиза следния проблем, че трябва да знаете всъщност всичко, което се е случило с A във всички функции, за да знаете откъде нещо може да тръгне да се обърка. И това е хубаво, ако вие си градите апликацията, естествено всичко ви е ясно на вас. Обаче си представете, че влиза нов човек в проект, който е на 6 месеца, да речем, работили са 5 човека и първият му тикет е някакъв бъг, който никой не иска да барне и той да се научи там да ръчка, той ще му стане ясно. И започва да ръчка човека, някакъв бък от някъде нещо не се променя профила, както трябва при сейф, да речем някакъв юзер профайл. И започва опитва се да проследи всяка една функция какво прави с профила. Върви си нагоре по stack trace-а
И в крайна сметка трябва да разбере абсолютно цялата апликация, как работи, кое кога, също така и кога се случва и къде се случва с профила, за да му стане ясно откъде може да дойде бъга. Ели хубаво ще разбере апликацията, но ще му отнеме супер много време, за да стигне до въпросния бъг. Да, твърде много теория, затова ви пускам малко котка. Казаха ми, че всъщност не трябва да го правя това, тъй като явно е клише в презентацията, няма значение. Просто супер много теории говорихме до сега и малко така да рефрешнеме. Имаше една презентация преди, може би, месец и малко бях на нея. Лектора разказваше някаква история с картинки, имаше, мисля, че... Беше изключително скучна първата част на лекцията. Докато в един момент просто не каза, това е края на първата част на лекцията и смени изведнъж с някаква прекрасна картина от неговия град в Португалия. И всъщност почна да разказва за този град и изведнъж, както аз блеях така в една точка и си мислех какво ще ям до вечера, изведнъж той ме върна обратно в презентацията и ме накара се замисля какво е казал до сега и всъщност да следя нататък какво ще стане. Тук не е баш също, но просто малко да рефрешнем от теорията. Достатъчно рефрешваме. Продължаваме нататък. Друг основен принцип на функционалното програмиране е immutability. Както говорихме, нали, shared state-а да не се променя. По никакъв начин да не се променя. Това е идеята. Immutable object ще рече просто обект, който не се променя след като бъде направен. Тоест той си е такъв какъвто е. User profile-а ви е с едни и същи атрибути, с едни и същи values в тях. Можете, нали, да го копирате него и да ползвате някаква нова негова версия, но след като, да речем, сте го взели от сървъра, не го променяте. И имаме някои варианта в JavaScript. В ECMAScript 6, примерно, имаме const, която вече е приета в повечето браузъри natively. Имаме и също така и object freeze. Това, което прави const, е окей за primitive types, защото не позволява, нали, интерпретатора да се променя даден variable, да му се променя стойността. Но, примерно, ако асайнете обект на const, пак може да променяте неговите атрибути. Тоест, по дефиниция, пак е mutable. Другото, което имате, е object freeze, което е от ECMAScript 5, примерно, даже и нататък, т.е. назад. И той, това, което прави, е shallow copy, прави на обекта. Тоест shallow copy, shallow freeze прави на обекта. Тоест, ако работите с прости обекти, е достатъчен, обаче ако вече има nested обекти, тогава пак ще може да пренаписвате техните атрибути, ако съответно имат обекти в тях. И едната идея е, примерно, да минете по цялото дърво надолу през цели обекти, да фризнете абсолютно всичко, всеки негов атрибут. Другия вариант е просто да ползвате различни library, защото има много добре направени такива и няма ви се налага да ги мислите тия работи. Просто да имате едно на ум. Така, какво всъщност е другото нещо, което трябва да се избягва, освен mutation на data в функционалното програмиране? Това са side effects. И side effects са продукция де-факто на impure functions. Това, което вече обсъдихме за impure functions, това са съответните side effects. Тоест, каквото и да пипа от external scope-а, да работи с някакви random number-и, да прави каквито и да е реквести към сървъра, какъвто и да е user input или output, т.е. нещата, с които сме свикнали да работим с JavaScript, т.е. за което е създаден, защото JavaScript е езика, с който програмираме неща за браузъра, а браузъра се използва от юзера и юзера прави side effects, т.е. няма как да избегнем side effects в крайна сметка. Те са нужно зло, макар че не се изло даже. Просто е нещо, което да имате предвид, че трябва да се изолира, тъй като не може да се избегне напълно, но трябва да се изолира, тъй като е трудно за тестване. То е непредсказуемо, по-сложно е и просто трябва да седи едва ли не в периферията на апликацията, докато основната логика си е нещо друго, някакъв друг сервис, който си имате, който много, много ограничена комуникация има с кода, който продюсва side effects. Това е цялата идея. Просто няма как без side effects. Functional composition, това е друго нещо, което се... Друг принцип на функционалното програмиране. Идеята е просто комбинацията на няколко прости функции и да се върне една по-сложна.
което го прави доста по-лесно за четене, честно казвам, като раздробите, примерно една функция, която е 10-15 реда, върши някакво неща и раздробите на 3-4 функции с по 2-3 реда, може много бързо да проследите всъщност какво се случва. Също така композицията позволява да се пише кода лесно четим за хора. Тоест, ако вие сте писали някаква програма, на ваше ви е лесно, в смисъл, като отворите кода и то е ясно, вие сте го писали. Но ясно, че така прави. Обаче, като някой нов човек дойде да гледа вашия код, както става в повечето случаи, идват нови хора, тръгват си и така нататък, трябва да мислите и за хората след вас, да мислите, че оставяте нещо, макар че, признавам се, не го мисля всеки път, даже повечето пъти. Та идеята е, след това, ако нещо е конструирано с functional composition, може да се чете отляво надясно и да стане много бързо ясно на човека, нали, естествено, ако ползваме адекватни имена за функциите си, какво всъщност се случва, за да се стигне до даден резултат. Тоест, те сложим една до друга, точно както четеме, отляво надясно, примерно. И защо всъщност бих ви предложил да ползвате функционално програмиране? Както казах, вече е доста лесно за четене, доста лесно за писане, след като свикнете с някои неща, защото е малко странно в началото. Също така много неща се базират на него, т.е. много странен код, който съм гледал преди, просто не е имал никакъв смисъл за мене, но използва основни принципи от функционално програмиране. Примерно връщане на функция, която, т.е. връщане, ако една функция връща ify, т.е. immediately invoked function expression, това като го видях преди, идея си някакво става. Защото виждам един return, едни скоби, вътре function, който връща нещо друго и просто някакъв път и return момекалино и се чува какво се случва. И в крайна сметка се оказва, че тези неща всъщност стават много по-ясни и са много по-лесно може да се напише нещо с някакво реда код. И то даже изглежда красиво, като свикнете, разбира се. Това е въпрос вече на лична преценка. JavaScript е също така език, който позволява да се пише по функционал начин, или както казах, по всякакъв начин може да се пише. Но той предлага много добра среда, тъй като всички функции в JavaScript са first class functions, което означава, че те могат да бъдат асайнвани към variables, могат да бъдат пасвани като параметри, могат да бъдат ретървани от други функции. И това го прави много лесно да се конструира functional code. И в крайна сметка има и higher order functions, които са функции, които приемат други функции като параметри или ретърват функции, или двете. В общи е това. И за да ви покажа всъщност, т.е. за да покажа първо на себе си какво означава функционално програмиране, да разбера всъщност защо изобщо се ползва това нещо, реших да си направя една малка апликация, която имитира асансьора, която е в нашата бизнес града. Нашия асансьор има етажи от партер до пети, т.е. от 0 до 5. Има някакъв лимит на хора, просто в смисъл нормален асансьор, някакво ви обяснявам. И точно ми хареса като идея, тъй като покриваше основните неща, които ще намерите в всяка една апликация от рода на има user input и output, т.е. избираш на кой етаж да отидеш. Има output е съответно, нали, тъй като апликация ще показва просто някакъв вид анимацийка на асансьора, как се отварят врати, как влизат хора и някакви такива работи. Също така има и много логика, която е самия мозък де-факто на асансьора. Той е да мисли къде да отиде, къде да спре, като се цъкне, в смисъл, като е тръгнал към пети етаж, ще се цъкне на трети за нагоре, т.е. също да се сети, че трябва да спре на трети и да продължи нагоре. Т.е. има доста логика, която да се помисли. И също така има и някакъв тайминг, т.е. самата анимация на асансьора, да речем по една секунда между етажите, да се задържи за някакво време, докато се отварят и затварят и така нататък. Да, стори ми се като много добра идея за просто е така да опитам да направя нещо с functional programming. И в крайна сметка се фокусирах върху няколко основни функционалности. Явиме, прекрасно се вижда. Та, разделил съм си нещата в три основни файла. Единият ми е template.js. В template.js имам, там ми е side effects кода, там е мръсния код, който е трудно се тества. За него даже не съм и писал тестове, защото за да имитирам user interaction, там трябваше да се занимавам с още 1000 глупости и не ми се занимаваше. Logic.js, който ми е всъщност мозъка на асансьора, където ми седи в
момента ми седи само стака, де-факто на нивата, на които, т.е. на етажите, на които трябва да отиде асансьора. И Util.js, което ми е просто една helper функция. Нещо, което искам да добавя е, че много добре вървят функционалното програмиране с тестването на кода. Тъй като като започнете да си пишете тестовете и веднага в главата ви започват да излизат начини. И то даже самата идея, като пишете тестове, как да го раздробя кода така, че да мога да го тествам. И това с функциите става много лесно. В смисъл, как да ги направя максимално прости всяка една функция, че да мога да тествам. Това, което исках за Logic.js, което е просто да приема един етаж и да го складира в някакъв local variable, който е то стак, да речеме. Идеята ми каква беше? Да има някаква проста валидация на самия етаж, който идва. Искам да е integer и искам да е между 0 и 5, които са етажите, които са в нашата сграда. Това как си го направих? Написах си две функции. Едната, която ми връща дали типа на променливата е number, и другата, която е дали е между 6 и минус 1. И сега вече идва въпроса как да ги екзекютнеме тия неща върху идващия next floor. Да речем, next floor ми идва от template.js. Някой цъка някакво бутонче и аз фарвам някаква функция, която се свързва с Logic.js и му праща next floor. И сега варианта е всяка една от функциите isNumber да я фарна върху идващия floor. Той ще ми върне примерно true или false. Окей, if true, фарвам следващата функция и така нататък. Това с две функции е окей, нали, не е нищо особено. Обаче като растат функциите за валидация, което най-вероятно може да стане, най-малкото, че is between the right values мога да разделя на две. Примерно is below 6 и is above minus 1, примерно нещо такова мога да направя. Тоест вече имам трета функция, която трябва да фарвам, да следя с if-ове, примерно нещо такова. И това много бързо почва да става първо досадно за писане, второ трудно за следене и просто не се разширява лесно. И това, което предлага функционалното програмиране, както вече говорихме, може да се пасват функции към други функции и да се връщат функции от тях. Е това тук, което виждате горе, пайпа, който ми идва от Util.js, който ще погледнем сега. Той какво прави? Въобще ни вика се функция, на която се предават като параметри isNumber функцията и isBetween the right values. Тоест това е функция, на която се пасват две други функции. Тоест тя е higher-order функция. Също, което виждаме, ето isNextFloorValid, което всъщност е резултата от викането на pipe. Да, добре стана. Тоест резултата от викането на pipe е isNextFloorValid, което всъщност е друга функция, която викаме. Тоест pipe ни връща друга функция, която пак приема параметри. И вече ако отидем да видим всъщност pipe какво представлява, всъщност ето това е сърцето на pipe. Тя ретърнва функция, ето има доста ретърнчета. Това е хубавото на функционалното програмиране. Малко е странно at first, но после ще свикнете. Това, което виждате всъщност is next for valid е ето тази функция, която се връща и value to check е самия next for. Това, което се случва с самия pipe и както е преценява, че няма аргументи, т.е. не, че преценява, че няма аргументи, ами как работи с независимо колко аргументи му се дават, е, че просто имам достъп до arguments, както има във всяка една функция в JavaScript, имате достъп до arguments array, който е, те не са, не е точно array, но имате достъп до абсолютно всеки аргумент, който се праща към всяка една функция, т.е. няма нужда аз да дефинирам pipe-а, че чака валидатор 1, валидатор 2, валидатор 3 и така нататък. И това, което правя с всеки един от параметрите, които бяха тези функциите isNumber и isBetweenRightValues, сега ги складирам на първото викане на pipe. Те са вече тук вътре, в pipe arguments. И след това, което връщам, е просто минавам през всеки един от тези, всяка една от тези функции, ръмвам ги. Значи тук може да не е много ясно, както гледате някакъв код, но идеята в случая е, че всяка една от функциите се ръмва, която съм паснал като валидатори, и резултата от нея се акумулира.
Тоест, като дам три функции валидатори, които са просто true или false, аз просто им акумулирам резултата. Ако са true, тъй като JavaScript има прекрасния фичър coercion, който променя просто implicitly type-а на разни променливи, и то връща true, което като тръгна го събирам с друго true, просто ми даде 2, защото int еквивалента на true е 1, на false е 0, 0. И в крайна сметка това, което проверява тази функция, е дали номера на функциите, които съм паснал като аргументи на pipe, е същия като резултата от комбинацията от техните резултати. Тоест, ако ми върнат 3 пъти true, в крайна сметка, като ги съберат, ще имам 3. И това е единственото, което прави тази функция. Просто проверява дали всяка една функция, която съм паснал, която връща true или false, е върнала true. Ако една от тях връща false, това ще промени резултата и в крайна сметка ще е по-малко от лента на параметрите и ще ми върне false. Та, първоначално изглежда странно, обаче всъщност това е изключително лесно за разширяване, тъй като мога да пасна колкото си искам аргументи, функции, валидатори и пак ще работи кода. Също така нещо, което ми правеше впечатление, ето този чек, който имам тук за utila, който просто проверява дали всеки един от аргументите, които са паснати на pipe, са функции. Това, което прави, ретърнва immediately invoked function expression, който изглежда прекрасно, докато всъщност не разберете, че това е просто функция, която веднага се ръмва, т.е. не е нищо особено като теория. И това, което ръмвам, е всъщност тази функция iterate. Я ръмвам първият път с аргумента 0, т.е. итератора ми е 0. И минавам през всеки един от аргументите на pipe и проверявам просто дали е функция. Това може да бъде направено с for loop, с while и така нататък. Но идеята е, че може и с рекурсия да бъде направено. И някакси изглежда по-логично, поне на теория, като дойде някой човек, който не разбира от програмиране, като го прочете това, нали, ще каже, окей, функция iterate, а тук викаме iterate отново с итератор плюс 1. Добре, нали, може би това иска да... Това всъщност означава, че просто ръмваме функцията с параметър плюс 1. Дали е вярно, дали не, няма значение, просто не ми харесва повече да пише така нещата. Също така го има и аргумента, че това взема повече memory, тъй като за всяка една от тия функции, т.е. iterate, като се рънне първия път, създава един execution context, като се рънне втория път, вътре в нея се създава втори и така надолу, т.е. ако го направя 1000 пъти, ще имам 1000 execution контекста. Което според мен много трудно би станало bottleneck в апликацията. Т.е. ако докарате до там, че рекурсията ви е проблем, значи апликацията или е много добра, или имате много дейта, над която да лупвате, така че пак имате други проблеми. Не е това основното. И така, в template.js-а въобще не са ми неща, които се рисуват по... Рисуват по кенваса, има някакви тайминг функции, т.е. не е нищо, кой знае какво, което да гледаме. Имаше тук май някоя друга рекурсийка. Но да, мисля, че няма нищо интересно по нея. Та в общини Logic.js-а проверява просто дали isNextFloor valid. Това се вика след първите предадени параметри. Това е много хубаво, защото тези параметри биват запазени в closure-а на pipe, т.е. пасваме isNumber и isBetweenRightValues и то просто ги държи. Значи isNextFloor има референс към тези две функции. Тоест мога да ги използвам много по-надолу и то обаче вече знае. Мога да ги използвам и в други файлове. Това е като тия jQuery плагините, които се викат с някакъв параметър и то си има референции към този параметър. И затова тук долу го викаме с вече следващия параметър, над който и двете функции работят. Невероятно много теория. Сега ще ви покажа още една котка. Така, се върнем на презентацията. Има много още неща в функционалното програмиране. Това са едва ли не основни първи стъпки. То си е цяла наука, едва ли не. Много неща има, които да се взимат под внимание, ако искате да сте наистина стриктно да го използвате, но като за начало изобщо не е трудно, тъй като имате най-малкото всичките функции, които са на array обекта, да кажем, в JavaScript. Имате slice, имате concat и така нататък, които ви връщат нови,
новия Ray, примерно не ви се налага да мутирате нищо, имате вече дадени инструменти, които без никакъв проблем да ви помогнат да започнете, поне да прилагате някой от тези принципи. За другите трябва да се позамислите малко, но като цяло не е трудно изобщо да се започне с функционалното програмиране. И така, това бяха моите two cents. Благодаря ви. Имаме време за въпроси, ако някой има. Заповядай на микрофоните там и там. Не се бийте. Как програмист се качва на 14-ти етаж? И асансьор? Да, асансьора. Натиска 1-4 и търси ентера да потвърди. Добре. Интересни въпрос задаваш. Добре, другото може би по-интересното, което току-що ми хрумна е, ако утре увеличим етажите на 14, колко места трябва да барнем в този код, за да работи? В общи линии само валидатора за етажите. Тоест функцията, която е между еди кой си, еди кой си етаж. Или си видял нещо друго? Не, според мен е само това. Да, правилното е да се изнесе като константа отпред броя етажи. За да се... Параметрите, които са, могат да се променят, но са постоянни за програмата, е хубаво да са ясни в началото. Т.е. да не са в функцията, ами да си извън. Добре, good point. Функцията трябва да са като параметър отпред. Good point. Съгласих се. Бият се за въпроси. Еми, ако няма повече въпроси, да благодарим на Иван.